you left behind. Ghost that you left behind. И здравейте, зрители! Правилно за само за да ви кажа, че най-после имам 30 абоната. 30 там абоната. 30 шибани там абоната. 30 абоната. 30. И да, там 30 абоната и сега да ви покажа най-известен ми клип, който е съвсем много показвам нямам. Не от първите, ама един от последните. 4, 5, 7, 6, 20. Като са много известни, да се надяваме, че ще продължи да качва показвания. И този. 19, 23, 25, 23. Това е малко, това е малко. И това не е много. Това 21 ми едит. И това има много CSGO, обаче много ми бърваше екрана тогава. 24, 19, 20, 24 отново, 27, това също има много. 13, това също има доста. Да, 15, като си малко различните, освен това. Това има 35, това има 34, 44, това има доста също. 28, това също има много. Но това има най-много. Да, това Хълк. 72 показвания. 72 показвания. 72 показвания. 72 показвания. 72 показвания. И да, 72 показвания. Именно това е за клипа. Оттам ако ви харесал, да запалите нагоре и до скоро.